Решението на комисията е взето тази сутрин. С действията си от последните дни, депутатът е уронил престижа и авторитета на партията, посочиха членове на изпълнителната комисия. Това е и основният мотив за отстраняването му. Той е избран за народен представител с гласовете на членове и симпатизанти на политическа партия ГЕРБ. Морално е, редно е, след като е изключен от тази партия, за действия, които са несъвместими с морала в ГЕРБ, да бъде любезен и да напусне 42-то Народно събрание. Даниел Георгиев предизвика скандал, след като подаде заявление за напускане от парламентарната група на ГЕРБ. Малко след това обаче го оттегли. В същото време депутатът взе участие в предизборното събитие на политическа партия «България без цензура». Той обясни действията си с аргумента, че е искал да затвърди доверието в себе си.